Момци, лигата приключи. Лично за мен беше голямо удоволствие да се карам с вас и да се състезавам. Лигата беше най-успешна от всичките проведени до сега. Внимайте, кое е обаче. Георги, момци. Сам. Благодаря много на всички, които взеха участие във всички кръгове. Благодаря много на всички, които взеха участие дори в един кръг. Благодаря и на спонсора. Благодаря и на спонсора Елки Байкс, който ме обзаведе с това екипче. Да. Така, сега искам да се извиня за Габрово за общия старт и ще започнем награждаването с награждането за общия старт, защото просто класирането просто не награди това. Да, затова започваме с класирането общ старт Габрово. Ще станеш вместо Вестовец. Така, издавам медалите. Ако някой още има да с лигата на катерачите, защото свърши стикерите. Така, започваме награждаване. Общ старт Габрово. На трето място Богдан Кирчев! Благодаря. На второ място Минчо Рибарев! И той от Пловдив! Ево, баце, как са браси или дева. И на първо място Весо Мичев, представляван от менеджера си Ники Коев. Ево, баце. Богдане, направих само една снимка и усъдя. Браво на Веско. Браво, момци. Така, започваме награждаване. Часовник вчера. Да панем и аз ръка. Имаме нужда от мажорет. Аз ще ги одобрявам и просто... София. На трето място Сашо Пловдив! Трябваше да е по-редовен. Трябваше да е по-редовен, да взема повече медали. На второ място Дедо Русе! Браво! И на първо място за мен. Аре, съберете се! Аре, момци! Награждаване! Общ старт! Днес София! На трето място Баце Боги! Марто! Това е генералното, извинявам се. Марто. Не мога аз. Това е Не мога генералното. да заставам аз там. Общ старт, да. Моя грешка. Еми дай на общия старт първо, де. Генералното най-накрая. Абе, защо имам толкова... Ама аз на генералното не съм трети, бе. Баца, момент. Некъде за три. Аз на генералното не съм Имам трети. само уша. Ето ги. Ама това преди Брезник трябва да хванеш дясно за едно, как се казва? Бабица. Бабица. Посока по журище. Браво! Браво! Браво, Марто! На второ място Минчо Рибарев! Къде е това? Хайде, бягай, това да награждаваш. И на първо място
Трети си Марто, имаш 4 секунди пред Марто от вчера, само една си прави. Абсолютно може да. Може да гледаме, но... Това е генерално. А генералното ли си книга? Генерално? Не за година. За годината ще дадем генерал. Пребери се малко. Бате Боги, Пловдив! На второ място! Трябва малко да ги обни. И на първо място Теодор Русев от Русе! Събрахме ги тази година, спасите и сумарно генерал. Целият отбор. спасите сезон. Крайно генерал. Русе! Сега, започваме класиранията за генерал. Цялата лига започваме от федерация, защото не приключи. Само секунда, обаче малко ще... Май пак фаща. Снимай. Остави за Гошо малко. И вече на люлите. Френската лига. Вътре в селото ги. Ги държах. Последно на тая къса. Аз моят топски, вътре ли съм? Моите събаци имат си само от един кръг и... Оп, свиса! Оти, аз се съберете. Може ли? Пак ти е раничката. Мраморни плочи. Започваме награждаване от Катерачи. Катерачи генерално за цялата година. Имаме 2 втори места. Точките не можа. Едва ги поделиха. Искам да кажа, Боги е на 4-то място с 31. На второ място са Марто и Минчо с по 33. На първо място с 34. Само от 2 кръга. На второ място Минчо Рибарев! Пловдив! Получаваш и кутийка за спор. Да се прибереш. На второ място Марто Левски, София Габрово! Честито, бабе. Заповедай там, мен ме няма, аз съм просто от обслужващия персонал. И на първо място Весо Мичев, представил от агента си Ники Коев. Честито, баце, Габровската школа Катерачи. Ей! Аре, Гошка! Снимки! Елате и посетете географския център в Габрово, няма да съжалявате! Това е изречението на това. Роса не докарва. Награждаване! Часовникари, моля, мажоретка номер 2. Защото ще награждаваме и мене. На трето място Ники Коев! Габрово! Много силен финал последните кръгове. Аз тогава се отработвам. Силен финал последните кръгове. На второ място Бате Боги Пловдив! Браво! Върто бетониран на второто. Полидур! И на първо място София! Росен! С 5 поредни победи! Мерси! Ето това е моята награда. Благодарим! Аз искам да си покажа... Супер! Преди да наградим генералното класиране,
Искам да дам една специална награда, която е от Янко. Беше за генералното класиране, понеже не отговаряше на ансамбла, аз се преквалифицирах за дебют на годината. Получава я Никола от Попово. За цялото си участие през годината, за годитостта си и за... И само нагоре. Само нагоре, да. Браво! Ей! Браво, Попово. Аплодисменти! Мога да дъхам, ще скъсам на държавното. Очаквам те. Как се? Така. Не се надъхаме с него за яко. Трябва преди това по един шамаш ударете. Само секунда, че Жените кога бе? Първа е. Право, герой. Ето тук ми е най-удобно между запад. Момци, само една секунда и да как сме за генералното. Потвърждаване генерално. Но сигурно Класиране. за респект на другите. Като го видят само джаба е. Значи старо куче медалист. Старо куче медалист, така. Да се сещат. На трето място! Аз ли бе? Браво! Получава и моралната награда Дебит Кредит, която се води само в лаладжийската тема, но Боги я печели. Тя е морална. Браво! На второ място Минчо Рибаев! Браво! Майна Мастърс. Майна Мастърс по сайклинг. Майна Мастърс. На първо място Росен Станчев, София! Но този път съм аз. Росен Станчев. Левски, София! Левски, София! Браво! Това е, момци. Много благодаря отново всички за участие. Година пак. И на спонсора. 24 април. 24 април. 2016. 24 април. Не от вашата. Сега, ако искате, докато още са пресни впечатленията, ще пусна тема за обсъждане в... Да размислим